Здравейте, ние сме Революция Z. Вие гледате Music Space TV. Здравейте, тук сме заедно с Джулия, Никола, Иван, Иван и Ваня. Ивановците преобладаваме тази вечер, вече официално с група Революция Z. Вие имате първата си песен, първия си клип и първите си живи изпълнения пред вашите фенове. Как беше изживяването? Беше много хубаво. Беше на ръба на страшното, но наистина така си представям, че са били наистина големите звезди едно време 60-те години. Много хубаво беше. Аз много си скефих. Важно е да контролираш тълпата обаче. Чувствахте ли се наистина като звезди? Да, определено. Твоята задача, Джулия, е малко по-трудна, защото ти трябва да пееш пред толкова много хора. Притесняваше ли се? Какво беше усещането? Ами, на мен винаги ми е притеснено и по-скоро това е адреналин. И между другото, нищо друго не може ме накара да се почувствам така, както сцената. И изживяването е уникално. Не бих казал, че се затруднявам по никакъв начин. Мисля, по-скоро малко ме... Не знам. Уникално. Е малко бе уникално е, да. Има си го адреналина, но това е най-хубавото нещо, наистина. Вашата първа песен се казва Аз искам Колю, ти си написал текста, нали? Аз, ползвайки няколко строфи на един приятел, който е Монти се казва. Да, иначе останалата част е моя текста. И така, да. А Монти от Ice Cream, нали? Кое? Да. А, да, точно, да, той, да, всъщност той, да. Направихте рок група, всъщност в момента обаче рапа в България така доста прогресира. Смятате ли, че може да ги така с вашите парчета да затриете малко от първите места в класациите? Имате ли такива амбиции? Защото трябва да ги затриваме, не може ли да работим заедно, да ги се обединят нещата. Искате ли да направите нещо в такъв стил по хип-хоп, рап? Ми, що не? Ние сме отворени към всичко, но аз съм по-скоро това да сме заедно всички и да се подкрепяме и да спомагаме за популярната музика, независимо от това дали ще е хип-хоп, поп-рок или така нататък. Добре, аз искам. Какво искате вие? Ми много неща искаме, най-вече аз лично искам, надявам се и те, да хората да почувстват това, което ние чувстваме, когато правиме музика и когато им я представяме. Аз в момента искам да хапна нещо, доста съм гладен. Някакъв млечен продукт. Ами да, мляко, да, сега ще поръчам мляко и ама и нещо за хапване. Аз искам да си доспия чай, между другото това е чай, всички, защото съм казал, че не пия, да не си помислите нещо, това е зелен чай, просто нямаше друга чаша, наистина, да, да си кажа аз. Аз искам да летя високо. Ама сам самолет да караш, вертолет? Еми, може и някоя летяща чиня, то... Как виждате развитието на групата така в близко бъдеще? Какво искате да се случи? Искаме да правим музика, да пишем текстове и да ги пускаме в българския ефир и до близките години да станем така... Утвърдила се банда. Утвърдила се. Не, да, да се утвърдим наистина и да свирим рок музика и да възпитаваме новото поколение към по-хубава музика. Не казвам, аз обичам рок, но може да е друга. Рап, ето и така. Но мен по-скоро мечтата ми е да направим едно наистина така масивно турне из страната. Е, защо не и с някой друг ден, някъде извън страната. Супер турне, турнето звучи супер обикновено, барбанистите откриват турнетата, нали така? Еми... Обикновено. Обикновено, както и сега трябва да бъде, да. Супер, пожелаваме на група, новата българска група Революция, заед много успех, парчета и турне, разбира се. Благодарим. Благодарим.